Някой е идвал. Да, то тук нищо не е останало. Аре, по пътя се кажа това. Как караш така без шум? Пускаш по инерция. Наляво дай, наляво. Искам да видим тук. Какво да правим тук, бе, те? А! Влизай! Има друг човек. Отгоре! Още един. Още един има тати. Къде? Не знам. Няма. Имаше. Полетя някъде. Май с това въжето. Аптечка има долу, отивам да я взема. Добре. Искам да отида някъде, за да вземем такова за зоната. Искаш ли? А? Ще отида при такова за зоната да взема. База? За зоната да ни покаже зоната. Момичето е опасно така. Какво? Ти искаш ли? Аз събирам аптечка. Вижте къде. Добре, ето ти аптечката. Вземи робота. Също. Кой робот да взема? Ей този. Кой робот бе така? Ей там. Дето ти го Не мога остави. да взема всичко. Ама го вземи. Ева робота ще го сложим горе на интернет обаче, не знам защо. Да сме в зоната, идвай. Оф. Аз откъде да се откажа, бе, те? И къде отиде, бе, те? Айде да ми изчакаш малко. Робот е А, тук. показва ни зоните. Някой стреля. Къде отиваш, бе, те? Айде към колата. Качвай се. А, ето ги. Бягай, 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 бягай. Давай. Бягам. Бягай, бягай. Какво да бягам, аз не спомням.
Това робот, що не ми помага, бе. Аптечка искаш ли? Да. Малък щит има. Кола имаме ли? Не сме в зоната, Боби. Да, има кола. Ще взема аптечка. Чакай първо да изпиеш кито. Айде, че трябва да ходим в зоната. Качвам. Остров ли се образува? Да. Ей, щит! Чакай, щит! Абе, в зоната ми закарай, в зоната ми закарай. По пътя карай. Има друга кола. Тук щит виждаш ли нещо? Я голямата кола, голямата, да. Правилно. А някой не стреля. Карай, наляво, наляво. Това щит ли е тук, не? Добре, давай. Към и следващата зона. А? Към следващата зона. Да. Давай. Ние поне ги знаем сега какво. Така, правилно. Гледай да избягваш градовете. Я смени колата, или? Не. Имаш и горило. Да. Тук трябва тук да пресечеш. Оп, видя ли човека там на пътя? Да, имам снайпер. Много е далеч, тати. Карай в колата, не го стреляй. Качвайте се. Ходи към него. Напред. Той Абе, ще тя стигне че е напред. Като го видиш, излизаш. Ама не със снайпер, автоматично пусни. Ето го, тук е. Осма е. Жив ли си? Да. Ти искаш ли? Не. Тук има такова. Манго. Не ми трябва. Айде на колата. С колата е хубава стратегия. Айде бърбо. Карай към следващата зона. То следващата е горе. Следващата е горе, така. Излизай. Следващата е. Ти ли с въжето играеш? Да. Тук стой. Тук някъде. Тук някъде. Ела. Ето тук някъде. Запис пусна ли? Да. Махни се от този тъп. Махни се от това. Тъпо е. Ще гледам този блок дали ще скочи в някъде. Някъде във въздуха скочи. Какво някъде? Във въздуха. Как във въздуха? Видях един. Ама те не знаят коя е следващата зона, само ние знаем, нали знаеш? Може и някои да знаят.
Оп, острова отиде в зоната. Острова не е в зоната. Боби, елата. Трябва да ходим на това. Елата зад мене, бе. Зад мен се скри. Следващата е на там. Пази ми гърба. Пази гърба. Гледай в гръб. Е, така ли? Така да. Не бе. В гръб гледай. Отзад. Тук сме малко на зоната. Значи трябва да се преместим. Трябва да се преместим. Да, трябва Айде към да... следващата зона. Едно там трябва да отидем. Ей, Тук, ама искам на високо да стоиш, на високо тати. Ей, А, тук на така. снега. Така. Не сме много по зоната обаче. Как да не сме много? Нищо, ще се изместим на мен. Не, стой. В зоната сме точно, супер е. Ти къде ходиш, не си в зона. В зоната съм е така ходят. Ама в предишната трябва да си ходи. Имаш предвид да е насам, разбрах. Така трябва да се. Мале, робота май няма да е в зоната. Робота не е в зоната. Нищо. Следващата зона е интересна. Следващата зона трябва да се... И тук точно на работа. Той тук. Те са двама срещу... Ние сме двама срещу двама. Да. Запис имам. Добре. После натам към робота трябва да бягаме. Да. Стой, не мърдай, ако чуеш стъпки, казваш. След малко тръгваме. Аз ходя по... И към другата Така, зона. по зоната, да, правилно. И ходи, Боби, ходи към малката зона. Да. Тя е натам. Точно така. Те няма да знаят тактика. Махни снайпера, искам автоматично оръжие. Тати, Какво? стрелнаха. Да, видях. Видях ги, тати, спокойно. Ела тук сте. Оцелиха ме. Пази се. Ама, Аптечка, ето. Стрелнаха ме.
Трима човека. Чакай го да дойде. Да опитам да го убия. Айде да го убием. Браво е! Аз го Браво убих. е, сине! Виктори Роял!